рай. Рай за душицата и рай за очичките. Здравейте на всички! Днеска се намираме в село Байлово. Село Байлово е родното място на Елин Пелин. Що сме тук и какво правим тук днеска? Продаваме къща самостоятелна с хотелска част, като хотелската част е от 6 самостоятелни стаи с самостоятелни бани, които собствениците така доста години вече, 10 години, отдават за нощувки, съответно ги посрещат, готвят им закуски и прочие, натурални продукти, стараят се да има винаги на масата, с това си хранят гостите, нищо от магазина не купуват от големите вериги. Почиства се мястото с препарати, които нямат химикали в тях. Изключително спокойно, тихо и приятно място. Можем да покажем. Така изглежда отвънка. Относно паркиране, има достатъчно място. Тук е портата, от тук се идва отвънка портата, отваря се портата. До 10 на коли могат да влезнат без проблем. Село Байлово, изключително чист въздух, пак казвам, спокойствие, най-вече място за почивка. Не случайно е избрано това място тук. Собственика е, не мога да кажа, че е един от най-известните. Това е най-известният сомелиер в България. След малко ще излезе да ни обърне внимание, ще поговорим и с него да ни разкаже малко за този бизнес и за цялата идея, защо се е случило, какво, защо е започнало това нещо, защо вече се продава това нещо и прочие. Имаме басейнче, което можем да използваме лятно време, което между другото водата се затопля от соларни панели. Някаква система много интересна е направена. Дворче, тишина, комшиите са изключително любезни хора. Ако искате някакво време за почивка, за прекарате 2 дена извън града, това е местото. Тази част е самостоятелната къща, тя е на 2 етажа. В къщата живеят той и жена му. Съответно горе са 4 самостоятелни стаи, самостоятелни бани, много са красиви. Ще влезем вътре да ги видите и тях. И долу на първия етаж, виждате точно под стълбището, има още 2 самостоятелни стаи с бани, както казах. Имаме огромен двор, от задната страна имаме още паркоместа 2. Тук имаме парник, в който могат да се отглеждат някакви култури, нали? Всеки вече според желание каквото иска. За селото имаме хранителни магазини 2. Имаме и транспорт до София. Село Байлово се намира на 40 км източно от София, което горе-долу ни отне около 30 на минути да стигнем до тук. На 5 минутки сме от Горна Малина. Там вече абсолютно всичко мога да намерите. Ако тук в селото го няма, което ме съмнява. Има всичко за битовите нужди, за ежедневие. Разполагаме с огромна веранда отвън, както можете да видите. Имаме си барбекю. Обикновено гостите сядат тук. Барбекюто могат да си го ползват. Ако искат сами, ако искат заедно с собствениците, могат да им предложат да направят някакви неща. Общо взето грижат се за хората супер качествено, гледат да всичко да е наред, да могат една пълноценна почивка да си направят хората тук, без да се замислят за някакви ангажименти, някакви тъпоти. Тук ни е котелното. Вътре имаме отопление в цялата къща и в хотелската част е на пелети, което разбира се може да се преработи и да стане на термопомпа. През зимата е изключително топло. Аз съм идвал тук като гост. Приятели сме със собственика от дълги години. Така че, да, изключително поддържано място. Грижат се много добре, както споменах. Това нещо е направено от 2015 година. До ден днешен функционира и работи на максимум. Хората са изключително доволни. Работили с Booking, с Airbnb дори са настанявали хора тук. Изключителни отзиви има за мястото. Най-интересно е интересен факт. Между другото, 2016 година шеф Манчев избира това място да си заснеме предаването, черешката на тортата,
което съответно му води още някакви позитиви, нали? Не малко. Започва посещаемостта да става още по-голямо и още по-предпочитано място. И ще разгледате след малко и горе по етажите, ще ви покажем и хотелската част. Поддържано, чистичко, направено, готов бизнес. Купувате го и започвате да го работите веднага. Така че до след малко. Сега ще извикаме и господин Марковски и той да ни разкаже някои неща за бизнеса въобще и за ползите от всичко. Мацо, какво става, бе, душица? Ти приятели ще си ставаме, а? Да, няма страшно. И аз те обичам. До след малко. Айде сега да си поговорим с господин Марковски, да ни разкаже малко за този интересен проект. Не че аз не ви разказах достатъчно, но Мишо, здрасти. Здравей. Много ми е драго да се видим. Ние се познаваме, не се очудвайте, че си говориме така, не сме от вчера. Така че сега много интересни неща ще ни разкаже Мишо 100%. Виж сега, първо искам да те питам, ти си най-известният сомелиер в България. Цял живот се занимаваш с вина, с грозде, гледаш да ни напиваш, нали, и така нататък. Защо реши преди 10 години да го направиш това нещо? Защо тук в село Байлово и защо такъв бизнес? Ми е много интересно. Това, че в село Байлово съвсем случайно се случи. Първо имахме намерение да имаме фамилна къща, просто се оказа, че имаме възможност да направим къща за гости. И понеже това ни е работата с моето момиче, ние сме дългогодишни кадри на туризма, решихме, че може да си направим една къща за гости, която да ни изхранва, не за нещо по-особено. Да. В смисъл, хем да има къде да живеем на село, хем едновременно с това да се занимаваме с което на нас ни харесва и ни е хоби, нали, професия туризъм, и едновременно с това да си осигуриме някакви приходи. Да. Това, че съм свързан и с сувелерството, щеше да помага в някакъв момент, естествено. Идват хора, които да правим дегустации тук, да, окей. Но основното беше да имаме место, на което ние хем да живеем, хем да работиме. Аз знам, че си събирал не малко хора тук и не малко събития си провеждал тук в... След това се оказа, че това е местото, където са живеели гераците, от които Елин Пелин взима името Гераци, просто прякора им. Димитър Гераков беше собственик на тая къща по документи. Аз даже не знах какво взимаме. Ясно. То чиста случайно си. Да. Някой път хората казват, ако не трябваше на нас да се падне, нямаше да стане. И това е така. И после дойде и кмета, обясни ни какво сме взели. Каза даже, че баща му, който също е бил кмет, малко се сърда, защото сме кръстили къщата на Герак Мито, на дядо Мито. Трябва да се казва Гераците. Аз не посмях да замахна с това име, защото то вече е по-претенциозно. Ето, тук се вижда и къщата на Елин Пелин. На горната улица е къщата на Андрешко, който ние също познаваме от неговите разкази. На километър и половина, два максимум е езерото, в което Андрешко по разказа на Елин Пелин остава бирника. Общо взето и Спасова могила се вижда, която също е описана от Елин Пелин. Селото е свързано много топло и изцяло с Елин Пелин. И дядо Добри, този, как се казва, пример за доброта. Разкажи ми малко в сезоните как върват нещата. Аз съм идвал и зимата, знам, че има хора и тогава, идвал съм и лято. Лятото ли е по-силният сезон или по-скоро зимата, защото тук вътре се предлага и каминката, и барбекюто, и прочее, и прочее. Почти няма някаква сезонност в тази къща. Тоест хората, които искат да почиват, те ще дойдат и зимата месец, който е морския месец, пак идват хора. Ние тук монтираме един басейн и то става вана за пиене на бира, примерно. Да. Хората така си го изкарат. Имаме барбекю, пъкът се съответно най-различни неща, но нямаме някаква сезонност. Не може да се каже, че примерно да речем е по-силно есента или е по-слабо, нали, през лято. И винаги сме имали някакво хора, аз съм идвал неведнъж, да. Ето сега тази вечер, примерно, също ще дойдат хора, което е парадоксално, защото е през седмицата. Днес е четвъртък, между другото записваме в четвъртък, вие ще го видите най-вероятно петък, събота, понеделник, нещо е такова, днес е четвъртък, 15, ако не се лъжа, днес или 16. Парадоксалното е, че сме на 45 км от София, което от НДК. Близко им като че някой път на хората, искат да отидат някъде по-надалече. Не мога да кажа, но определено идват хора, които хем тук си почиват, хем си хапват разпускане.
Според мен всякаква разновидност хора имате тук при вас. Нали, аз обикновено преди, запознавайки се такива места, си мислех, че хора от IT сферата са тия, които ще дойдат. Оказва се обаче, че не е така. Имам доста приятели, които не се занимават с такъв тип ангажираност, нали, IT, да кажеш, тия IT-та гърми им главата, идват тук да лежат. Не. Оказва се, че имат доста хора. Вярвам, че предполагам дори, че и при тебе хора с всякакви професии идват. Нали? И понеже ние тук готвиме за нашите гости, някой път, нали, и ние готвим, те готвят, ние им помагаме, става нещо и като кулинарно, нали, присъствие. Да. Но не е да кажеш, да, наистина някаква определена група или бизнес да идват хората тук. Какво те накара да се откажеш от този бизнес? Тоест, нали, ние в момента го продаваме това и като къща за живеене, и като къща за гости. Нали, бизнесът е развит, хубав е, знам, че си щастлив тук и знам, че всичко ти е наред и знам, че удоволствие за тебе да го правиш това нещо. Нали, знам, че няма да го правиш заради парите само в никакъв случай. Нали, какво те накара да искаш да продадеш това цялото нещо? Да, те си изкарват пари и се губят, то е ясно. Но родителите на моето момиче се преместиха в едно село до Пловдив. И нашата идея е ние да отидем в някакво близко до тях. Не мога да се грижите за това. Да, но това отгоре нашата идея е да се преместим някъде, където има винарна, което е близко до моята професия, нали? За да имаме все пак и това нещо. Искам, не мога да избягам от виното, за съжаление. И това е основната идея. Всъщност пренасяне на друго место. Разбрахте. Да, защото често пъти хората си мислят, че нещо се продава поради липса на пари, закъсали някакви хора за някакви финанси, което в нашия случай далеч не е така. Познавам те, синът им е изключително близък. Въобще знам, че не е това причината, но обикновено хората си го мислят и често пъти, като правим видеа или примерно качваме някакви обяви, или ние брокерите специално, и всеки отдолу пише едни много глупави неща, които въобще нямат нищо общо с това, какво се случва. Пари ли немате, закъсахте ли го, нали? Общо дето, то не е така. Нали? Ние го правихме като за нас си. То е оборудвано, нали, и с система за затопляне на вода. Има вътре хидрофорна система, защото тогава нямаше вода в селото, сега има вода. Нали? То достатъчно дебити има, няма проблем. В смисъл оборудване, като ние да сме си тук и ние. Но така така се случиха нещата, просто че те се изместиха от Разлог, отидоха в едно пловдивско село. И ние не искаме, рано и късно ще трябва да сме в помощ на по-възрастните хора. Това е и другата причина, която е. Иначе ние изкарваме толкова, колкото ни е достатъчно. Не мога да се оплачем, че липса има, но пък не мога да се похвалим, че имаме прекалено много. Как да го кажем? Милионери няма да станем, то е ясно. От такива бизнеси като нашия не се става милионер. Аз не си спомням някой сомелиер да е станал милионер. Все още нямам такъв. Може път и да си първи. На тия млади години, защото не. Точно взето, аз знам от тебе, говорили сме си неведнъж, ти май взе да се поизморяваш вече от цялата тази какафония. Има един момент, в който човек трябва да се оттегли от някои неща. Сега, ако едно време е ставало, нали, и си така добре изглеждаш като младеж и мога да говориш красиво, остава само красивото говорене. Младежът си отишъл в един момент. Да, знанията са си знания, нали, опита си опит, въпреки всичко, хората посрещат по външен вид, преди всичко, след това те изпращат по-къл. Нормално да се случи това. Ето сега разбрахте защо се продава, собственика е тук при нас и ни разказа цялата история. Изключително място. Който иска, винаги сме на среща, те са тук, дори да ги няма, което не се случва никога, но казвам дори и да ги няма, имаме и ключове, ще дойдем, ще ви покажем, ще ви разведем, ще ви обясним, пак ако трябва, няма никакъв проблем. Изключително място, изключителен бизнес, близко си до хората, срещаш всякакъв тип хора, това обогатява човека между другото, срещата му с хора, пътуванията и прочие, нещо, което всеки знае, ако има някой не разбрал, той живота ще му го покаже, няма страшно. Така че радвам се, че днес сме тук, че го заснехме това цялото видео. Мишо, много ти благодаря, че ни отдели внимание и ще се занимавам с глупости. Това не са такива глупости. Както виж, ние имаме възможност и да си стоим отделно, вие щяхте да се снимате сами, защото така е направено. Но нарочно исках да кажеш няколко думи, защото е важно. Нали, ние можем да продаваме всичко. Въпрос е реално обаче как стоят нещата и когато човек получава 100% истината и адекватна информация за това, което ще получи, плащайки го, най-хубаво е така. Това е чудесен имот, който ти помага да си изплащаш кредита. Помага. Ако имате кредити. Да, ако има кредити. Ако нямате кредити, ще изтеглите и пак ще си го плащате. Той помага. Нали, това е хубаво да имаш и други доходи, този ти помага. И при нас така. Ние нашите приходи обикновено идват от друга работа. Аз знам, да. Това обикновено, защото хората като попълват бизнес, нали, викат, този бизнесът трябва сам да си изплаща. Не е точно тъй. Не винаги е така.
От къщите за гости не е точно така. Трябва да си доста по-различно насочен, за да могат да стават нещата. След малко отиваме на разходка, горе по стаите, ще ви разведеме, ще заснемем всичко. Така че от нас за днеска толкова. Ангел от Арко, ако някой иска да се свърже, знаете ми телефона, знаете кой съм, знам, че знаете кой съм. И до скоро. Чао!